причините за днешното решение са две. Едната е либерализацията на енергийния пазар. Втората е, че енергийния сектор беше обезкървен, енергийния сектор беше източен, за да и сега е момента да платим задължението. Сега е момента да върнем този своеобразен заем, който енергийния сектор даде, за да поддържаме илюзията, че имаме успешна бюджетна политика. Успешната политика на измамното богатство е бюджетната политика за последните 3 години. Реалният дефицит не е 3% и всички го знаем. Реалният дефицит е много повече и за да стане 3% той трябваше да бъде трансформиран. Той беше трансформиран в дефицит на развитие, беше прехвърлен на секторите образование, наука, култура, здравеопазване. Всички тези сектори са с намален процент от брутния вътрешен продукт за последните 3 години. Всички тези сектори има заложени скрити дефицити в тях. Всички тези сектори ще пестим от тях в името на това да поддържаме илюзията, че последните 3 години имахме благоразумна фискална политика, че имахме добра фискална политика. Другата причина да поддържаме илюзията е, че Асен Василев трябваше да се преоблече. Продължаваме промяната и Демократична България станаха коалиционни партньори и Асен Василев трябваше да провежда дясна бюджетна политика или поне да се вмести в 3%-ния дефицит. Защото колегите от Демократична България, аз тук им вярвам, те винаги са имали тази бюджетна ценност, така да го кажа, винаги са били за това да има благоразумна бюджетна политика. Техният политически и финансов гуру Иван Костов неведнъж се изказвал, че това е едно от условията да подкрепи тази коалиция. Не вярвам обаче на Асен Василев, той открито и прикрито провеждаше ляво популистска политика и ние трябва да платим, тепърва ще плащаме цената на тази ляво популистска политика. Той поддържаше илюзията, че ние можем да заемаме много години наред и заемите да падат. Обърнете внимание, че колегите от Продължаваме промяната или едни пропагандатори, говорители, винаги когато става въпрос за доходи, цитират номинални величини, а когато става въпрос за заеми, цитират процент от брутния вътрешен продукт. Айде да са еднакви мерките, защото ако говорим за реални стойности, да, заемите са по-малко като процент от брутния вътрешен продукт или най-малкото не са нараснали. Но каква е цената на това? Цената е 30% обесценяване на спестяванията. Това може да се случи тогава, когато инфлацията е много по-висока от лихвите по депозитите, лихвите за спестяванията. Спестяванията не са се увеличили, а в същото време инфлацията обесцени с 30%. Казано с други думи, цената на тази бюджетна политика, която се провеждаше, е 30 милиарда. Една част от цената е 30 милиарда. Другата цена е да пестим от образование, да пестим от култура, т.е. от секторите от духовно развитие, да пестим от инфраструктура. Публичните инвестиции са на рекордно нисък процент от брутния вътрешен продукт и това е също част от цената. Тоест, за да поддържаме политиката на илюзорното богатство, за да се хвалят колегите с номинални стойности, които реални пък са най-лошите, които сме имали, ние от най-лошите последните години, ние трябва да платим тази цена. И в момента почваме да връщаме дълговите. Те първо ще връщаме дълговите на финансовия министър Асен Василев. Впрочем, както един колега каза, никой няма да иска да бъде финансов министър след Асен Василев, защото всички знаем колко много дългове има да връщаме. И както каза и господин Йорданов, и колегите от Демократична България също осъзнават, че тази политика беше грешна. Тази политика едно, че напомпа инфлацията, друго, че увеличи номиналния дълг. Трето, тя беше съчетана с намалена събираемост. При съпоставима данъчно осигурителна база, тук изключвам всички отстъпления, които бяха направени от регулярните ставки, вземам ги предвид. При съпоставима данъчно осигурителна база събираемостта е 2% от БВП по-малко, т.е. 4 милиарда. И това е най-добрата атестация на управлението на Асен Василев и Спецов на приходните администрации.
Защото за последните 35 месеца, 21 месеца тези хора са ръководили Министерството на финансите и приходната администрация. И имаме 2% по-ниска събираемост като процент от брутния вътрешен продукт, т.е. събираме 4 милиарда по-малко. Всички тези 4 милиарда сега ще трябва да ги спестим от други сектори, да ги трансформираме, да продължаваме да ги трансформираме в скрити дефицити, да пестим от развитие, за да може един човек да поддържа илюзията, че той не бил, разбирате ли, отървал от политиката на стабилната бедност и ни вкарал в политиката на богатство. Това е измамното богатство, политиката на един измамник. Благодаря. Процента на събираемост на данъчно-осигурителните приходи е паднал от 30,5 на 28. Половин процент са намалените данъчни ставки. Тоест 2% се губят. 2% се губят и това е истината. Инфлацията е над 35% за тези 3 години. Тук рискувам леко да съм неточен, малко да съм неточен, а в същото време доходите на лихвите по спестяванията са по-малко от 5%, което означава, че ние имаме 30% загуба на спестявания, 30 милиарда загуба, за която трябва да благодарим на Асен Василев. Обичате да работите с номинални числа само когато ви угаждам. Най-високите номинални стойности бяха 96-та година. Вие към това ли се стремите? Очевидно към това се стремите, защото ляво популистката ви политика до друго не може да доведе. Аз попитах от тази трибуна Асен Василев колко време можем да харчим повече, отколкото събираме. Той не отговори, естествено. 40 години можем да харчим и без да се дигат дълговите, да. За сметка на какво? Ей, това е факир, ей, това е магиосник, който е измислил как да харчим повече и това наистина може да го направи само Асен Василев. 40 години да харчим повече, отколкото събираме. Що се отнася до фонда за сигурност на електроенергийната система, ГЕРБ го създари и той беше капитализиран. Беше напълнен със средства, а това, което направихте вие, е да го декапитализирате. Това направихте вие.